Тъжната истина е, че в България успеха и реализацията зависят не от уменията и квалификацията, от личните връзки и познанства. Не виждам никакви положителни промени в бъдещето, което е най-притеснително, а и не случайно вече никой не иска да инвестира в страната, което обяснява почти всичко. Напротив, изключително много чужди компании инвестират, са инвестирали и продължават да инвестират в държавата. Нашия брутен вътрешен продукт, както казах, икономиката ни до голяма степен лежи на услуги, на IT сектора. И като такива, повечето компании, които упражняват дейност в България, не са български. Така че това нещо, което ти казваш, е абсолютно невярно.